Защо днес светът се страхува от истинският мъж? Не от агресивният, не от шумният, а от този тихият, стабилният, мъжът, който знае и не се огъва. Защото такъв мъж не може да бъде контролиран и това не е случайно. Знаете ли, че през цялата история, когато една система е искала пълен контрол, първото нещо, което е правила, да отслаби мъжете. В Древен Рим, когато империята е започнала да пада, воинската дисциплина е била заменена с лукс и удоволствие. Същото се е случвало и в тоталитарните режими. Първо унищожават ролята на бащата, после тази на семейството и накрая държавата заема място на Бог и авторитета. Така е било в Съветския съюз, така е било и в нацистска Германия. Но днес атаката е много по-коварна. Навсякъде реклами, филми, сериали и клипове, които пробутват хомоидеали, транс неща и всякакви нетрадиционни и объркани неща, като нещо модерно или свободно. А истинският мъж, онзи, който е глава на семейството, който води, защитава, носи отговорност и е пример за децата си, не го показват никъде, не го рекламират, не го адвертайзват. Не. А ако го покажат някъде, веднага го наричат токсичен, опасен, старомоден. И всички знаем в какъв свят живеем днес. Аз няма смисъл да ви обяснявам това, което е навсякъде около нас. Просто констатирам фактите. Доказан факт е, че слагат разни химикали в нашата храна, в нашата вода, в пластмасата, вещества, които реално понижават тестостерона и правят мъжете по-слаби със всяко следващо поколение. Това не е теория, това е факт. Затова винаги се атакува едно и също нещо. Първо идентичността, после дисциплината, после истината. И всичко това не е с армии и танкове, а с екрани, алгоритми, евтин допамин и постоянни разсейвания. Карат те сам да си сложиш веригите и да мислиш, че си свободен. А Бог? Бог не е създал мъжа да бъде слаб, объркан и зависим от чуждото мнение. Той го е създал да бъде опора, да бъде щит, да бъде човек, на който жена му и децата му могат да разчитат, когато животът стане тежък. И точно за това светът се страхува от него, защото мъжът, който е овладял себе си и знае кой е, не може да бъде манипулиран. Той не чака света да му каже колко струва, той вече го знае. Братя, големи или малки, без значение от вашата възраст, аз искам да ви кажа, че светът има нужда от мъже. Мъже с чест, мъже с вяра, мъже, които не бягат от трудното, мъже, които не се прекланят пред всяка нова лъжа. Ако си се объркал някъде по пътят си, време е да си спомниш кой си и къде трябва да бъдеш. Изгради своето тяло, изчисти своят ум, приближи се до Бог, бъди добър, бъди за пример на останалите. Стани мъжът, който Господ е създал да бъдеш, защото светът не се страхува от слабите, светът се страхува от будните. Надявам се да може да чуете какво чувам аз направо не мога да повярвам какво се случва днеска. Този прекрасен ден. Надявам се микрофона да успее да улавя абсолютно всички звуци, които са покрай мен. Аз направо не мога да повярвам. Като изключим птиците. Бил съм тук милиони пъти. Тихо е като в гробище буквално. Смисъл, няма кой да ти каже една дума. Един звук. Освен птички и бе, от тези приятели е там. Чакайте да ви покажа нещо. Аз имам идея за пуловере, не знам за вас. Ако не са гарги, са самолети. Ако не са самолети, са вертолети, хеликоптери. Остава сега уния хубави овце там да заблеят и аз дойдох да записвам тук.